на Борисова. Биляна, здравей! Добро утро, Марина. Не ни остава още много дълго, за да разберем какво ще е менюто и ще остане ли баницата цяла. Аз се намирам в Монтана. Тук изборния ден започна нормално. Всички секции са отворили на време. А сега, както и ти каза, отиваме в една малка детска градина, в която готвачите обещаха баница за всеки народен представител, ако след изборите има правителство и не пресолят манчета. За днес менюто е супа пиле и второто е яхния картофи. В детска градина Слънчице в Монтанската община Якимово хранят около 60 деца всеки ден или една четвърт от депутатите в Народното събрание. Според готвачите обаче, политиците отдавна са пресолили манджата. Доста пресолена изглежда. Защо? Особено от нишата класа, нали, които са по-бедни, за тях е доста пресолено. Ами наистина пресолихме. Много избори. За 3 години 7 пъти. Според готвачите, политиците няма да се разберат и супата за народа ще си остане постна. Ами вероятно само бульончето за хората, другото ще отиде за политиците. Според нас е така. За всички няма да има супа с месо. За нас бедното население е само водата. И баницата няма да е цяла, а всеки ще си дърпа към неговото парче, категорични са жените. Няма да успеят, защото всеки си, според мен, си гледа собствения интерес. Виж, ако за побаница да им се даде, може би ще са по-окей. И съветват всички, тръгнали към парламента, да помислят за хората, за да не пресолят пак манджата след 27 октомври. Няма ли единодушие, не си ли подадат ръка? Още 5 пъти да правят избори, това е положението. Ако всеки помисли поне малко от себе си или поне положат някакви усилия, може би нещо може да се получи, но явно не искат да го направят, според мен поне. Има рецепта за добро управление, но трябва всички да си подадат ръка и да тръгнат всички в една посока, а не като орел, рак и щука. Всеки дърпа на където си иска, но не и към хората. А от детската градина обещават баница за всеки депутат, ако направят правителство. Пожелаваме на политиците да разделят баницата правилно и след изборите да направят правителство. За Събуди се, Биляна Борисова.